тежко ли ти? Чувстваш ли се претоварен? Ако в последно време усещаш тежест в гърдите, безпокойство, неразположение, не се чувстваш добре, нещо те стяга, чудиш се какво се случва. Аз съм тук за да ти кажа, идва пълнолунието в Скорпион. Скорпиона е знак на трансформацията. Скорпиона е знак на скритото, на потиснатото. Скорпиона е тук за да вади всички твои сенки. Скорпиона ще ни помогне да осветим всичко онова, което е скрито и което не си позволяваме. Скритите желания, скритите амбиции, вътре в нас това, което не вижда светлина. Но трябва ли да го крием според вас? Не мисля. Той идва за да направим равносметка на всичко онова, което сме крили и за което много често забравяме и което не си позволяваме. Нашите желания, амбиции, мечти, това, което чувстваме със сърцето. Направи си равносметка какво искаш и как искаш да бъде живота ти. Използвай го като двигател, в който да те изстреля. Страха е най-мощното нещо, в което може човек да расте. Като стигне додолу, той може да отскочи само нагоре. Ние сме и сянка, и светлина. Те са част от нас. Не може да крием едното за сметка на другото. За да живееш пълноценно, трябва да прегърнеш и двете. И бъди по-смел! Новолунието в Скорпион те кани да се освободиш, да се пречистиш, да се върнеш обратно в себе си и това каквото искаш ти. Позволи си го, бъди смел. И ако не спираш да усещаш тежест, болка, негодование, разочарование, тъга, мъка и всички някакви такива подобни симптоми, значи имаш много задържани емоции в теб, които не си позволяваш да излезнат. Но когато не си позволяваме сами, идва един момент, в който обстоятелствата могат да ни притиснат и да дойдат отвън. Затова чувствайте, живейте. Доверете се на усещанията. Тялото помни. Тялото знае от какво имате нужда. Просто си опитайте малко да го усетите и да го чуете, като се опитате да изключите ума. И топ 3 съвета, които може да направите, за да си помогнете в този така променящ трансформационен период. Номер 1. Гледай страха в очите. Напиши най-дълбокия си страх и го изговори. Така, когато го чуеш, ще видиш, че не е толкова страшен. Номер 2. Пусни контрола. Понякога хаоса е вратата за нещо истинско. И номер 3. Не се страхувай от болката. Болката е място, в което най-много можеш да израстеш. Сянката и болката не е враг. Тя е вратата към истинския живот. И към твоята свобода. Ако ти е трудно да се свържеш със себе си и с болката и се страхуваш, аз съм тук да минем този път заедно. Пиши ми, когато си готов да се свържеш по-дълбоко със себе си. Успех!